Ето едно малко граче. Недалеч от Кембридж. Да. С 17 000 жители. Хитничко. Готиничко. И отивам към църквата, естествено. Като в Атина. Пак наистина като в Атина. Тясни улички. Старо граче. Ето и църквата. Yeah.
ask you something. Welcome to Ellie Cathedral. Cathedral to Nail. Opa. Okay. Cathedral to Schlafzeb. Что-то. Сейчас сформу. Я что, затворено, а? Please leave. Wicket. The circle.